Здравейте, уважаеми сте на GPLAY TV и дошли в едно ново видео. Аз съм Кикончо и днес ще разглеждаме нещо много интересно. Ние винаги разглеждаме интересни неща. Един път нямаше нещо, което не е интересно, не знам как става това номер. Така, днес ще разглеждаме Logitech G Pro X Stainless Lightspeed и директно се пускаме в видеото. Тези вас, които не знаят, това е най-новата така клавиатура от Pro серията на Logitech. Имахме прилично Logitech G Pro жично с пускането на G Pro X Lightspeed 2, т.е. този рефреш. Първо имахме слушалките, G Pro X 2 слушалки, след това пуснаха мишката и заедно с пускането на мишката пуснаха и Stainless бежична версия на своята G Pro клавиатура, която има даже не само бежична, всъщност сега като изгледаме клавиатурата ще им видите, че има някакви други неща в дизайна, така че се впускаме. Първо към опаковката. Вътре в опаковката имаме този Travel Case, като самата клавиатура върви в три цвята. Днес ще разгледаме белия вариант, имаме черен вариант, имаме и маджента вариант, който също е супер яко. Така, първото нещо, това е G Pro клавиатура. Идеята е, че Pro нещата, ако сме професионалисти, ние ще ходим на евенти, трябва да се носим нещата наравно надясно. Затова и слушалките имат кълъвче, клавиатурата също има кълъвче, интересно, че ничката няма, може би G Pro X Lightspeed 3 с кълъвче. Така, отваряме доста готино кълъвче, между другото, доста такова премиум куфърче, с което да носа $1000. Няма някакви опаковки, които не трябват и имаме клавиатурата. Така, отдолу под самата клавиатура имаме донгъла, като имаме и кабел, който може да си сложим така, самия кабел да се зарежда, да сложим с адаптера, да ни е по-близо до самата клавиатура, ако трябва да се зареди, само да извадим самият адаптер, да вкараме кабел да се зарежда, нещо стандартно, което го има при почти всичката бежична периферия. Така, и след това виждаме самата клавиатура, като просто премиум усещане има при нещата. Слагаме кейсчето на страни и се насочваме към самата клавиатура, за да видим какво се случва с нея. Първо, разбира се, почваме да си говорим за дизайн. По-скоро, тук при самия дизайн, по-скоро виждаме този обновен така вайб, който имат с който до някаква степен от G915 виждаме, до друга степен от G715, но и тук вече виждаме Pro варианта. Това, което виждаме, ето това дайлче тук, което в принцип Logitech харесва да слага в своите клавиатури, т.е. него може да си регулираме звука, което е супер яко, типично както и в другата G Pro клавиатура, която имаше също, имаме различни копчета, като имаме медиа бутони отгоре, бутон за мютване към медиа бутоните, бутон за RGB-то за Brightness-а, имаме Game Mode, който ни спира от Tap Windows, тези неща, които е стандартно за една геймерска клавиатура. Имаме Bluetooth и Wi-Fi режим, защото освен с донгъл, самата клавиатура може да работи и посредством Bluetooth. Самото шаси е метално на клавиатурата, което прави малко по-тежичка, защото все пак е бежична, но няма да е месеца толкова тази клавиатура, като е бежична все пак. И самите капачки, нали останалата част от клавиатурата, е с пластмаса, като имаме DoubleShot PBT пластмаса, което за клавиатура висок клас е нещо нормално. И от нещо, което трябва да си поговорим, разбира се, е свичовете. Аз така наречените GX Brown Tactile свичове, които това са стандартните свичове на Logitech, които още преди години като лиценза на Cherry за свичовете свърши, заедно както и HyperX си направиха свои свичове. Тук, нали, Logitech също го направиха, но по-скоро това не са Cherry свичове, това са повече приличат на Kaleo свичове, но общото като цъкате използвате клавиатурата, стандартен кафяв свич. Клавиатурата също има и варианти с клики и с линеарен, обаче в България или поне на сайта на GPA имаме само варианта с кафеви свичове. Като за жалост, свичовете, за разлика от нещо, което стана много модерно при механичните клавиатури в последни години, е, че свичовете също не са hot swap-ове. В тази клавиатура, за жалост, свичовете не са hot swap-ове, т.е. не можем да се сменим с някакви други свичове да си сложим да тестваме, което със сигурност е минус за клавиатура от такъв клас. Но това, което имаме за разлика от предното G Pro, един от големите апгрейди, самата разлика е, че всъщност самият лейаут на капачките е много по-универсален, защото в предното G Pro най-долния ред, ако не се лъжа, беше по някакъв по-техен начин, т.е. не всички кейкапове ставаха. Сега сме с възможно най-универсалния лейаут за капачки, т.е. теоретично вие можете да си вземете каквито да е капачки за механична клавиатура и да кастомизирате тази клавиатура, да си направите още по-готина и да си направите ваша. Също следто и саунд тест на самата клавиатура, което се звучи съвсем стандартно, като клавиатура с кафеви свичове с DoubleShot PBT пластмаса. Също така клавиатурата,
както видяхме кабел, си има Type-C порт. С Type-C порта тя се зарежда. Отдолу имаме стандартните крака с две степени, което е нещо нормално. А имаме и място, където може всъщност да си сложим донгъла, както ще ни е по-лесно, докато пътуваме с клавиатурата. Има да, слотче за донгъла. Сега нека да я пуснем, за да видим тя как ще свети. Имаме и Power бутонче отгоре да я пуснем. Цъкаме и виждаме RGB-то на клавиатурата. Често казвам тази DoubleShot PBT пластмаса. Вижда доста готино. По дефолт светим само в синьо. С това бутонче можем да си регулираме колко силно да свети, но вече повечето възможности на клавиатурата, разбира се, ще се включат в Logitech G-Hub софтуера, така че сега е време да седем на компютъра и да видим какви неща може да прави клавиатурката в Logitech G-Hub. И така, уважаеми зрители, вече сме в Logitech G-Hub софтуера. Виждаме, тук има изобразение на клавиатурата в правилния цвят, не показва грешния цвят, на мишката му. Което нещо, което ни показва е колко процента батерия има. Има 59%, което е около 32 часа. Според сайта на Logitech имаме около 50 часа живота батерия, което си е предостатъчно. Ако не използваме с RGB-то, може още повече да намалим, т.е. да увеличим живота на батерията. Така, тук ни показват някои нещата, които може да прави самата клавиатура. Имаме Game Mode, както ви казах, имаме 2 Device Pairing, т.е. с факта, че може с бутута да се вържа клавиатурата към две устройства. Имаме Assignments, което сега ще видим какво е всъщност, и Light Sync. Аха, с този бутон може всъщност, това е интересно, с един ресивър можем да си вържим всъщност мишката и клавиатурата. Т.е. това е готино, може би това е една готина функция, наистина. Така ще намалите USB-тата, които използвате на вашия компютър, които трябва допълнителни USB-та, може би е полезно до някаква степен. Имаме Assignment, където всъщност на F бутоните може чрез софтуера да си сложим различни макрота, които сега ще видим. Имаме и Light Sync. В момента сме на Fixed. Имаме стандартното RGB, имаме Color Cycle, Color Wave, което често казвам съвсем стандартно RGB, като гледам даже всъщност само и с това бяло принцип се отразява осветлението. Тук основно така на светло като свети клавиатурата, само виждам самите бутони как се движат. Не е много впечатляващо това RGB, честно казвам. Допълнително G-Hub може да се свързва с някакви игри, примерно в CS да ви показва, само да ви светят, примерно по дефолт, ако не го спрете, примерно в като влезете G-Hub клавиатура в CS и ви светят само бутоните, които принцип би трябвало да използвате. Само WASD, 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък. Така, освен RGB-то имаме така наречения Assignment Tab. В Assignment Tab имаме първото нещо, което е с команди. Има това са различни шорткътове, Q-ове, може да си ги байнеме на F-овете. Като трябва да цъкаме Function, за да ни използваме тези F-ове, примерно съм драгваме Open Task Manager, аз съм го драгнал вече. Function F4, така всъщност ще ни отвори Task Manager. Тоест може да използваме някакви такива допълнителни шорткъти, което може да се научите да работите с тях, след сигурност е готино като функция. Но по-скоро това, което е готино, са така наречените Actions, които спрямо личните апове, които имаме на компютъра, можем да си вържаме някакви неща, като примерно готино е. Това е готино, често казвам, това би го ползвал, нали, с Function да кажем и F3, може да си направим директно, вместо да засече някакъв бутон, директно интеграция с самото макро се интегрира с Discord и можем да си да се мютваме в Discord. Това е малко като интеграцията в Elgato Stream Deck, т.е. не интегрира някакви отделни бутони докато цъкаме в играта, директно самия софтуер, самия G-Hub прави връзка с някакъв друг ап, което би било полезно, наистина, за мютване, ако нямате Stream Deck, за мютване предполагам, че активно може да се направи да се използва за Spotify, макар че също мега бутони за Spotify, така че за мютване или за сменяне на някакви сцени в OBS, за стримарите било готино, наистина, ако някой е по-така фокусиран върху e-спорта, това е готина функция с тези асайменти всъщност. И последното е всъщност Game Mode, където можем да настроим клавиатурата, когато Game Mode е пуснат, кои копчета всъщност да работят и кои да не работят, което също е готино, което е доста стандартно във всяка една геймърска клавиатура. И това общо взето са нещата, които можем да правим в Logitech G-Hub софтуера, така че сега малко ще разцъкам допълнително клавиатурата, малко ще попиша с нея, да ви дам моето финално мнение за нея. Ами, уважаеми зрители, Logitech G-Pro X 10 Keyless LightSpeed. Честно казано, като си имах предвид каква е цената на тази клавиатура струва 450 лева. Основната функция е, че за разлика от другото G-Pro, клавиатурата е безжична. При, може би от всяка една периферия, слушалки, мишка, клавиатура и така нататък, най-малко аз лично виждам нуждата клавиатурата да е бежичното устройство. Слушалките е полезно да са бежични, мишката също е изключително полезно да е бежична. Клавиатура, колко е полезно да е бежична, ставам изводите на вас. В крайна сметка имаме доста стандартни кафеви случаи, това, че не са hot swappable също е
минуси. Като цяло виждам много минуси в тази клавиатура. Може би основният плюс на клавиатурата е факта, че си има много готино кейсче, с която я носиме. За 450 лева има много варианти с различни оптични случове, има варианти с hot swappable клавиатури, бежични клавиатури. Но все пак избора на вас какво ви харесва. Честно казано, тази клавиатура аз бих я ползвал, ако искам да си направя изцяло Logitech G Pro, така, защото аз лично използвам G Pro мишка, използвам G Pro слушалки, би изглеждал готино да си направя изцяло Logitech G Pro сетен. Да си върля всичко на един ресивър, както може с функциите, всичко да ми е изцяло Logitech G Pro, и така ще изглежда готино, като допълнително ще си имам кейсчета, ако съм някакъв професионалист, да си разнасям периферията надолу надясно. Но в крайна сметка за тази цена, по-скоро наистина, ако сте някакъв професионалист, повечето професионалисти вече минават към оптични случаи, отколкото механични. Така че не знам колко наистина тази клавиатура е G Pro, отколкото това е по-скоро една клавиатура, която добавя към Pro серията чисто с визия, за да може да имаме мишка клавиатура, слушалки пад и да има един готин изцяло Logitech сетъп. Лично аз не съм много фен на тази клавиатура. В крайна сметка, но ако сте фенове на Logitech и искате всичко да ви е G Pro, пак е готин избор. Честно казано, клавиатурата просто може би цената не я оправдава за многото нови клавиатури, които излезнаха в последни години. Но си една стабилна клавиатура с кафеви свичове, която за гейминг, за цъкане ще ви е много приятно, ще може да ползвате с Bluetooth, има най-нормалните функции, които може да искате. Общото това е за тази бежична клавиатура на Logitech. Надявам се видеото ви е било полезно. Ако имате някакви допълнителни въпроси, може да оставите едно коментарче долу. Аз бях Кикончо и време да стана про и да цъкам с моята про периферия. Затова ви пожелавам чао!